Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Според вас, съществуват ли извънземни? Вярвате ли в това? Или сте по-скоро към отговора не? Но днес искам да споделя с вас шокиращи факти, шокиращи доказателства за съществуването на извънземни. Приятели, ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте да го коментирате. Чета всеки един коментар и отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Преди да започне видеоклипа, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и разбира се най-важното – абониране с камбанка. Именно по този начин вие помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. А сега ви желая приятно гледане, приятели. До наши дни човечеството е успяло да получи множество странни сигнали и послания, както от Земята, така и от космоса. Може ли тези послания да са били изпратени от някоя от по-развитите цивилизации, които се опитват да установят контакт с нас? Може би това са били извънземните или съвсем други създания. Днес искам да ви представя 10 от най-загадъчните послания, получени от извънземни. Приятно гледане, приятели! Стенописи в Чарам. Стенописите са били намерени в една пещера в Индия с име Чарам. Тази находка толкова е шокирала археолозите, че даже им се е наложило да звънат на НАСА за помощ и разяснения. Всъщност възрастта на тези стенописи съставлява повече от 10 000 години, но на тях са изобразени извънземни. Точно такива, каквито са ни показвали в съвременните филми. Освен това, те изобразяват скафандри и космически кораби. Дори някои уважавани историци предполагат, че древните пещерни хора са направили тези стенописи след среща с извънземни. Други вярват, че тези стенописи са предупредително послание от самите извънземни. Лице на Марс. Тази снимка е направена през 25 юли 1976 г. на повърхността на Марс. Направена е от космическият кораб Викинг 1. Снимката е шокирала много хора, особено привърженици на конспирациите. Тази снимка показва човешко лице, разположено в района на Кедония, Марс. Гледащо нагоре, това хуманоидно лице е дълго около 2 км. Смята се, че това лице или е било изълбано в скалата, или е построено върху самата скала. Все още има спор за това какво всъщност е. Саркофагът на Пакал. Крал Пакал е починал през 28 август 683 г. След 68 годишното си управление на древният град на маите Паленке, учените откриват неговият саркофаг през 1952 г. И веднага започват въпроси като: свързвал ли се е Пакал с извънземни, а самият Пакал бил ли извънземен? Някои хора смятат, че дизайнът на саркофага отразява полета на Пакал в космоса с космически кораб. Най-внимателните от изследователите забелязали, че кракът му сякаш натиска някакъв педал, а на носа му е поставен дихателен апарат. Може би изобщо не е починал, а просто се е прибрал при своето извънземно семейство. А шарката върху неговият саркофаг също е специфичен вид послание. Житни кръгове. Мнозина вярват, че житните кръгове са послание, което извънземните оставят на човечеството. И може би това е най-често срещаният начин на комуникация между извънземни хора. Според много теоретици, странните житни кръгове по света са започнали да се появяват още в началото на 17 век. Те представляват кръгове и други геометрични фигури, които често са се рисували на нивите с пшеница или царевица. Трябва да се отбележи, че такива фигури обикновено се появяват през нощта. Но какво е това, приятели? Карти, секретни съобщения или заплахи от извънземни. Летен триумф. Летният триумф е гоблен. Създаден е през 1538 г. в белгийският град Брюж. Той изобразява щастливите времена, когато новият владетел идва на власт. Но освен че празнуват хората, дърветата, даже и цветята, фонът на гоблена изобразява, както много хора вярват, летящи чинии. И въпреки че скептиците смятат, че това са облаци, любителите на конспирациите са уверени в това, че това са летящи чинии. Каменна глава в Гватемала.
През 50-те години на миналият век в гъстата джунгла на Гватемала е открита каменна глава с деликатни черти. Смята се, че сега никой не може да я намери, въпреки че преди време все пак някой е успял не само да я намери, но и да я снима. Гватемалският археолог Хектор Маги е заявил, че главата не е могла да се изобрети от членовете на местните племена или аборигени. Той е предположил, че е създадена от свръхразвити цивилизации, чието знания многократно превъзхождат нашите. Той е смятал, че главата е създадена от извънземни, но не се знае защо се оставили именно тук. Звезден сигнал HD 164595. През 29 август 2016 година руски астрономи са открили странен радиосигнал. Това е било много мощен импулс, който е дошъл от слънцеподобна звезда HD 164595, която е на 94 светлинни години от Земята. Това откритие е накарало учените да повярват, че в този регион има живот. От тогава не са получени други сигнали от тази звезда, но астрономите продължават да наблюдават отблизо този регион в космоса с надеждата да получат по-нататъчен контакт. Прославяне на таинството Евхаристия. Прославянето на тайната на Евхаристията е картина, която е нарисувана от художника Вентурай Солебени. На нея са изобразени Бог, Отец и Исус Христос. Те държат забележителен предмет. Някои смятат, че изобразеният обект може да е изкуствен спътник, а именно първият изкуствен спътник на Земята, изстрелян през 1957 година, Спутник 1. Някои хора смятат, че това може да е съобщение от извънземни. Други смятат, че този спътник е завършен от определен пътник във времето. Но защо? Бързи радиоизблици. Бързите радиоизблици са открити за първи път през 2007 година и от тогава се считат за една от най-мистериозните загадки в астрономията. От 2007 година са регистрирани още няколко десетки такива радиоизблици, които представляват мощна форма на светлинно излъчване. Бързите радиоизблици произхождат от друга галактика и преминават през космоса с невероятна скорост. Поне един от тези радиоизблици продължава да се повтаря. Около тях се носят много слухове и теории, но все още не е ясно какъв характер имат и какво точно означават. Сфера на Бец. На 26 май 1974 година семейство Бец от Флорида са изследвали щетите, нанесени на Земята от скорошният горски пожар. При изследването са открили странна метална сфера с неизвестен произход. Било е странно, че тази сфера е останала напълно здрава след пожара. Освен това, кучето на Бецев е започнало да се чувства зле от тази сфера. Самата сфера е можела да промени посоката си, когато се е въртяла. Понякога сферата дори е вибрирала. Сякаш вътре в нея има някакъв двигател. Тази сфера е извънземна сонда или устройство за съдния ден. Подготвил съм и бонуси за моите последователи. Както знаете, извънземните са пряко свързани с космоса. Нека да поговорим малко по-подробно за това тъмно, студено, но доста интересно място. Астронавтите се променят много. Освен трудностите, които възникват както на борда на космическите совалки, така и извън нея, астронавтите трябва да се тревожат и за телата си, защото в условия на микрогравитация и нулева гравитация с тялото могат да се случат всякакви странни неща. Първо, зрението на астронавтите се променя. Задната част на очните ябълки става по-плоска, а самото зрение става по-замъглено. Освен това, главите на астронавтите се подуват, а краката им стават тънки и слаби. Обемът на гръбначно-мозъчната течност може дори да намалее. Но най-интересното е, че най-дългият престой в космоса може да промени експресията на гените на астронавта. Например, астронавтът Скоти Кели е имал брат-близнак Марк, който е приличал на него като две капки вода. Той е прекарал 340 дни на орбиталната станция, след което той се е върнал съвсем друг човек. Станал е по-висок, храносмилателният му тракт се е променил, зрението също. След 2 години живот на Земята, здравето на Скот се е стабилизирало и всичко по него се е нормализирало. Изненадващо, космосът наистина може да промени телата ни по невероятен начин. Вселената не е вечна. Ако искате да станете астронавт и да отидете да изследвате далечното пространство, тогава помислете 2 пъти, тъй като това е изключително опасно. И не говорим за липса на кислород, ограничени ресурси и други трудности в космическия полет. И това е разбираемо, разбира се. Имам предвид факта, че звездите и планетите в Вселената експлодират и се смята, че Земята също може да експлодира. Ако мислите, че Вселената ще съществува завинаги, то тогава грешите. Учените са уверени, че в крайна сметка Вселената ще бъде унищожена или по-скоро ще настъпи колапсът на цялата съществуваща материя. В научните среди тази теория е известна като големият взрив. Гъбички и муха.
Всички сме гледали филми на ужасите за космически пътувания, според чието сюжет определена гъбичка се качва на борда на космически кораб, по-късно мутира и се превръща в ужасно същество, което атакува всички членове на екипажа. Всъщност такива филми са отчасти верни, тъй като гъбичките и мукълът съществуват в космоса. Освен това, гъбичките се размножават доста добре в космоса, а също така са приспособени и към радиация и резкият спад на температурите. Например, вид плесени гъби от рода Аспергил, които живеят както на Земята, така и на борда на МКС, е доста трудно да се отървем от тях. Трудно е да се каже как точно тези организми могат да повлияят на екипажа на станцията. Може би така ще започне зомби апокалипсис. Кой знае. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхани Инфая. Долу в коментарите споделете вашето мнение. Вярвате ли в извънземни? Ако да, защо? Ако не, защо? Би било много интересно да прочита вашите коментари и да ви отговоря. Отговарям на всеки един коментар, приятели. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и най-важното – абониране с камбанка. Бих се радвал от сърце и душа за едно споделяне в социалните мрежи. По този начин бихте помогнали на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове, приятели.